И вътре сме. Тук ще сложа чакаща поръчка. Трябваше още от началото да влезем с половин процент. Поехме една загуба. Нека видим втората сделка. Момчета, ей сега пробиваме. Гледайте. Ей сега пробиваме. Леле, изгубихме една сделка и следващата сделка просто не мога да си обясня какво се случи. Оставайте да гледате видеото и да не губим повече време. Ето ни и Нью Йорк. Това е първия час. Искам да ви първо този кендъл как ще затворим. Отвориме добре. На връщането ще влезна. Вътре сме. 50 евро рискуем, за да спечелим 70 евро. Не доизчаках самото връщане, което може да ми изиграе лоша шега. Между другото, не трябваше да търгувам по принцип първия част от Нью Йорк, трябваше втория, но мисля, че тук ликичко се заслужава самия риск. Доста лош вход, бих казал аз. Наистина доста лош вход. Тук ще сложа чакаща поръчка за втора сделка, ако евентуално върне до зоната. Мисля да затворя 0,4 лота от първата сделка, ако ни отворя втората, за да се минимализираме леко риска. Чудя се обаче до и половина дали ще бавя, защото и половина може да излезнат някакви новини. Трябваше още от началото да влезем с половин процент, т.е. 5%, не 10%. Или спрямо нашия риск, т.е. половин процент. След 30 секунди затваря първата 15 от 4-те в дадения час. 3,5 ще е движението. Боря се до 3,5 да ни хитне 100 плюса. Това е доста сочен лоу. Трябва да бъда честен. Оу. Изяде ни първата сделка. Удари ни 100 плюса. Да, втората 15. Добре, поехме една загуба. Нека видим втората сделка. Как ще се разиграе. Развалихме структурата и всичко развалих. Много голям волюм влезна. Много голям стоп хантинг влезна. Но ще действаме, че трябва да оцелеем. И профита мисля поне до тук да е. И това ако го пробием, ще ходим по-нагоре. Дето тази ликвидност тук. Сделката мисля да оставя до тук някъде. Потенциално може би. Не съм много сигурен. Защото това тук е потенциална ликвидност, което 100% ще бъде взета, ако пробием горе. Мисля, че е осъществимо. DXY е потенциален за връщане до ето тази зона, което значи, че може и златото да дропне и да ме изяде доста сериозно. Влезнах в първия час. Влезнах и в началото на часа. Мислех, че тогава имаше вероятност тогава да е помпа, защото беше малко 50-50. Когато се търгува continuation, трябва да е в началото на часа. Се надяваме то лоу да се остане протект, като мисля, че ще е. Не успяваме да вземем лоу, правим микулс. След 6 минути става и половина и мисля, че тогава ще помпа. 3,5 или 4,5 или на двата часа. Но тук ще имаме вдигане нагоре. Тогава тези часове ще не знам, но със сигурност ще имаме вдигане. Трябваше вече да сме направили структурата. Искам се да направим структурата в последните тия 2 минути. Искам да вземем този хай. Ние направих. Или половина. Absolutely nothing. Момчета, ей сега пробиваме. Гледайте. Ей сега пробиваме. Кой ви каза, бе? Кой ви каза, момчета? Право избухваме. Тук затварям 50% от моята позиция. Прибираме 50 евро. Стопа на входа и сме риск фри. Сега просто каквото стане. Или ще спечелим, или ще сме на печалба. Едно от вече ще стане. Само ако дропне. Той ще се опита да се сплаши с дропа. Ама мен няма да ми оплаши това. Мога да го изгърбя направо. С неговите камъни по неговата глава.
Но се чудя дали затворя в момента. Обаче май не ми се иска да затворям. It's going up, it's going up. Леле, какво се случва? Ние излитаме, бе, момчета. О, да. That's right. Между другото, мисля да държа сделката, докато DXY не хитне просто тази ликвидност долу. Докато не хитне, не мисля изобщо да не барам. В момента злато си хитна ликвидността горе, която беше обрана, която обираше стара ликвидност такава. Но мисля, че щом го направихме това, няма да се спрем тук. Ще ходим още нагоре. В момента направихме сделка горе-долу 1:3, което е доста добро основание в момента да се затворим и да не се лакомим повече. Но, както казах, днеска мисля да ламтея. Let's go. Ще има последен пъмп. Ще има едно последно изпукване след малко. Стоп лоса ми е тук на печалба, се го местя. Така, втората 15 отворя. Затварям. Big W. Бих казал аз. Добре, какво направихме тук? Малко обобщение, разяснение. Беше малко сложно тук. Така, като отидем на 1 час, виждаме тези сочни ликвидности тук. Тази също би трябвало да се вземе днес, но аз няма да го чакам и търпя това нещо. Защото 100% ще има лек пулбак, което ще е джаста праста и няма дори да не е сигурно, че ще вземе тази ликвидност днес. Така че затваряме при тази ликвидност, както си казах в началото. Тази зона тук бях я отбелязал, ако случайно имаме връщане, след като направим Market Structure Shift, която направихме ето тук, но не върнахме, така че това става невалидна зона. И от тук, когато ни изяде, тук беше момента, в който поехме една загуба. Минус 10%, 50 евро. След когато видях как върнахме обратно в рейнджа и затваряме с опашка, веднага слизаме на 15 минути и точно в тези 15 минути, ето тук имаме Key Level, зона на интерес имаме тук, което съвпада точно с 50% на този Dealing Range на последния пуш. Цената връща до тук, в Key Level, в 50%, тук на една минута правим Market Structure Shift, взимаме лова, взимаме хая, след това разбира се, аз не изчаквах връщане, аз пуснах сделката предварително, дойде тази ликвидност тук горе. Заедно с това, с DXY какво прави? Ето на 1 час колко перфектно имаме Market Structure Shift дори на 1 час. Имаме low, high, слизаме да вземем low, качваме се да вземем high и правим Market Structure Shift ето тук, с вземането на ето този low тук. Така че новата Market Structure Shift ще е този кендъл. На 1 час не може да се види чак толкова хубаво, но на 15 минути, когато слезем да видим, ще как образуваме high, low. Качваме се, вземаме high, слизаме, вземаме low. Връщаме перфектно на 50% на този dealing range, който прави Market Structure Shift. Перфектно тук получаваме много хубава реакция и оттам тръгваме мега яко надолу. Така че докато DXY върви надолу, златото се качва и продължава и е бах ти помпа между другото. Така че момчета, просто бих казал big W. Доста добра сделка хванахме. Тук загубата, първата печеливша, втората. Доволен съм от днеска. Казах си, че ще го върна. Лондон ни прецака малко, т.е. сам се прецаках, но Нью Йорк просто го изтъргувахме мега добре. Още от първия час. Ще имаме още една възможност за вход, което ще е връщането на този кендъл, но мисля за днес просто да приключа. Така че да, това беше от днеска и ще се видим евентуално утре. Айде!